Здравейте хора! Днес ще ви покажа една игра, която намерих наскоро. Казва се Cricket Road. И това не е обикновена слот игра, а е мултиплеер игра. Както виждате на екрана, имаме различни мултиплеери. Като всеки път, когато нашия питчър удари топката, взимаме този мултиплеер. Нека започнем с 5 евро. Нещо средно, в което не е нито много, нито малко, можем да си го позволим да го загубим. Нека започнем. Удряме. Много добре започваме. Удряме. Добре. Добре. Аз не знам дали и веднъж ще мога да я удара. Прибирам. 16 евро прибирам. Доста е добър. Признавам се. Не знам дали само моят е добър. Не знам дали е защото има късмет. Но е доста добър. Добре. Вау. Той не спира да я оцелва. И... Урочаса го. Моя е вината. И урочаса го доста. Добре. Добре. Давай, улучвай. Улучвай. И за малко. Дай. Улучвай. Улучвай. Точно така. Замахвай силно. Замахвай силно. Толкова много му запомних движението, че съм сигурен, ще стегля. Прибирам. Прибирам. Съм сигурен, че ако отида утре на игрището, разбира се, не е професионално облечен, но с една пръчка, която намеря на земята, съм почти сигурен, че ще успея да правя същото. Но това е, предполагаме, само в моята глава. Сигурно и да ми дадат най-големия бейсбол бат, пак няма да успея да ударя топката. Заговарям се и не тегля, когато има висок екс. Затова, когато играете такива игри, не трябва да се разсейвате. Не трябва да се разсейвате. Последен път тегля. Добре. Почваме си бавно, спокойно. Ето, бавно, спокойно и нещата се получават. Да пробвам ли пак? Добре. Още веднъж. Още веднъж. И изпуснахме. Така е. Да пробвам ли... Не, не. Правим 3 вратки на 20. Първа. Теглям. 20 лева. Печалба. Втора. Тегля. 15 лева печалба. За сега 35 лева печалба. И тук ако направя 5 лева, тегля. 40 лева печалба. Добре съм. Спирам. Няма да съм нагъл. Прибирам в джобчето. Последен път. Чакай. Ще направя нещо доста рисково. 50. Прибирам 54. 4 лева. 4 лева с 4 лева. Това са кафенци. Ако и вие искате да пробвате Cricket Road, може да цъкнете линка в описанието. Ще оставя линка долу в описанието и може да я пробвате и вие. Благодаря ви и ви пожелавам късмет.